И какво става, хора? В днешното видео отново се завръщаме с 99 нощи в гората, отново с Дидо, а.к.а. Сашо. И имаме нов гост с нас, Лев Коко, той до сега беше на почивка и не сте го виждали сега. Кажи здрасти, Коко. И сега ще започнем. Ще играем трима. Ако сте гледали предното видео, ще знаете, че сме стигнали до 16-та нощ. Сега добихме подкрепление, да видим дали ще има разлика. Бързо. Колко? Значи всеки да си има задача. Колко ще прави храната? Храната ли аз? Аз ще правя кемпинга. А пък Миру ще лутва. И аз ще му помагам също, ама главно той ще лутва. Значи сега плингите не искам да ги говорите. Браво. Опа, ето. Виждам кола. О, втора кола. Две коли една до друга. Лутвам. Ле, как ма гони този дебил вълго, един черен турчин. Това ще ме убива, човек. Дайте да не се разделяме, всички при Миро. Чай, че умирам, още малко. Бием вълка. Аз не мога, аз съм на едно. Умирам, всички идвайте, бийте го. Аз съм на едно ударил, ама аз съм дед. Колко идвай? Бий го. Браво. Колко ти не поиграеш? Колко? Добре, ако някой бутон ти трябва, примерно да пращаш казано. Между другото имам такова кракота. Окей, намерих кол и тук има един чест, дед в честа има. Така, освен кол, някаква бележка има тук на земята и... Служи кола да апгрейднем директно на трети левел. И имам, и получих Good Axe. Добре. Все не е зле. Ама има чест или просто ще го намерим? Имаше чест. Къде? Мен ми даде бандажки. Това не Браво е, човек, бандажки ти е. Като ми спри, че е първа нощ, добре започваме. Аз съм... Как на кемпише? Много ли те удари този, че да не умираш, бе? Или ти не го уби? На мен ми даде глуд сега. Хубаво, тук отстрани може на кола отивам за нея. Аз намерих, виждаме на бос. Патронен за револвер. Аз съм до дете, искате ли после да го спасим? Да, е някъде ден 5, ако можем. Само лутва ми се прибира. Само да знаете, тук има 4 фенера. Добре, ще взема един. Тук имаше фенера, някой да я вземе. А те си 4 фенера? Споко, аз... искам да видя дали може да взема един. Не ми да. Мога ли да взема? Yes, мога да го държа. Окей, сега ще го дам. Съдарете 5 дървета. Кот си идвам. Аз съм на клопъките. Не, прибирай се. Хора, аз умирам. Нещо те помагони. Help me! Моля ви. Чакай да го махнем това, че го трябва. Добре да има чест. Хора, аз щях да... Буквално само дет носиха това тъпото нещо на котството, то свиньер. Не успяха да спринтирам и един вълк почти ме уби. Хубаво, пуснах Юсен Болт. Не, те атакувам, аз го атакувах в този такова момент, така че аз го спасих. Аз взех ли фенера някой или? Да, аз го взех не. Взех някакъв фенер, падна ми се от чест. Такова, пак ам. Чест може да ти се падне фенер.
Взимай. То не се къде има. Цепете дървета и слагайте саплингите и тук. Ще правим мега стена. Първа вечер оживена, нямаше как да не оживим. На кой е това? На кой е бъни функция? На който да се посложи? Моя е бъни функция. Добре, слагай по това. Мога да взема сега. Гудсак мисля да взема. Ето, слагам един самплинг. Това вече вземте гудсак. Абе, аз чакай, нямах ли един кол? Не го ли сложих? Събирайте саплингите и трупайте там, дето аз съм го сложил. И ще само да поям малко. Метал. Феята. Бъни фут... трябва ни заешки крак, бързо. Земи на мен не моля. Ако получа. Ви да питам, лутнахте ли палатките? Не. Ела заек на едно си. Патрон е за револвер. Хора, вие мен знаете, аз винаги от предния път ги получавам. Не, вярно, предния път не помня. Предния път, само от втория път, му по принцип ти говоря. Вземам гудсак. Аз помня палатките. Опа, вече гудсак. Много по-лесно ще е. И вече преспокойно мога да отида да лутвам. Помощ Хънгри съм ме гони вълк. Който си помогнал. Да бе, то котото ми лутва чест. В базата съм. Вече имам, къде си? В базата съм. Вече имам гудак. Да, има гудак вътре, ако някой му трябва. Аз взех вече. Не знам. Обаче. Не. Аз почвам да строя. Носете ми дърва. Аз сложих няколко. Време котото малко да събера. Аз сега, нали, лутвам. Още нали дървета ни трябва. Кой се е станал в стъпала? Три дървета. Къде е ги ръста? Всички идват. Че съм две, кой е това тук е? Гледай и след малко елемата да види каква храна има. Ето като носа храна. Да, вече как? Що не мога да сторна Защо? Не мога да... Карах го. Аз съм много далече. Ако имаш нужда от помощ, ще това да го ни казвай. Тук има ни събрани дървета, вземам си ги, но проблем. То като да гони му свети в очите. Чули? Какво му удря, че? Какво му удря толкова? Елено. Само знаете, тук съм. Като ядеш, ти се връща хило. Знам. Не шакайте. Не. По начин не. Аз те падам, идвайте да взимат. Аз падам нямам да не дойде. 6. Чай бе.
Чакай да взема да има от 20 назад. Не, че хваме за децата. После. На мен трябва револвер. Ако някой не е револвер, дайте ми го. Защото имам нещо. Добре. Така, момчета, ако сме живи, ще се видим евентуално на ден 5. И вече сме ден 5. Бая неща сме направили. Време да ви покажа. Ако има някакво дърво, знаете, прибирайте го. Правихме го. Ето, виж колко дърво има, не го цепете сега, не го цепете сега. Ето, както вижте, сме направили 1, 2, 3, 4, 5, 6 стени. Отделно левела на кемпфайране на трети. Тук сме направили такова за дърветата, да не ги вали дъжда. Както в момента виждате, то вали. Кари умря? Ху, едната бандажка е в мен, идвам. Майка ти. Сашо, идай бързо, че има гони един вълк и отделно трябва да спаса котството. Той го кемпи. Аз съм дед. Не ми да! Той не ми да скоча, майка ти. Ми трябва да изхъбиш двете бандажки сега. И моята и неговата. Абе, гледай го колко е мазен този. Абе, когато си видиш го, той си ти буквално върху мен този. Я го виж просто. Да, дропнат са. Едната е до него, едната е до мене. Ма спаси котството. Вълка няма да видя, ако спаси него, ама... Айде, мисля, че вече и момент мога да спасиш. Бързо. Но той към теб покоти. Така, спаси набързо. Айде, добре. Хубаво, че намерихме бандажки. Събирайте дърво. Внимайте да не ви заръбва някой вълк. Аз исках да отида при детето да го спася, ама... Ти знаеш колко са силни са. Виждам. Някой да цепи дървето. Аз съм храната. Много съм гладен, брат, направо. Знаеш какво? Сашо, как да взема лук от пълки? Да убиеш вълк. Коце, я виж колко дърва имаме, бе. Да знаеш много малко. Момчета, знаете тук как минавате, защото влизаме в security. Деци. Добре сме, бе. Че ти едно върху друго да ги сложи. Не, чак едно върху друго не ги сложи, ама пак, нищо. Пак направим. Ти пусна ли да записвам? Да, сега записваме. Някой да посади това. Абе, нека да направим 2-3 легла, човек. Ти направи нещо, колко се свърши. Има едно на 5 такова. Няма да правиш. Направих без диска, готово, няма интерес. Едно легло колко 20 дърво.
Или 5 метал. Добре, трябва да съберем тогава... Ама по възможност легото да го оставя там, където да се вижда. По-добре да е тук скрито. Мисията ни е да събираме дървета и метал. Ама къде е по-добре да е някъде скрито или е тук някъде по средата? Слава го е тук до трапове. До траповете. Ей, тук бе. Ей. Мисля, че и така е добре. Чакай. Не бързай, не бързай. С нижния байом. Не. Ще взем. Трябва да го убедим, но 150 патрона. Добре. Най-малко. Някой намери веднага да казва. Аз съм тук да събирам дърва. Събирайте дървета, аз търся често. Това май не е лутнато. Да, никой не го е лутвал това. Какво е това? Там има някаква миничка. О, това е за дрихи ли бе? И какво иска? Един заешки крак и нещо си за една шапка. Тук 2 заешки крака за слушалки. Дет нали, то са такива. Тук 2 мечки такова за... Брат, това е много тъпо. И това. Тук има някакъв шоп, де сме отключили. Хора, има ли храна на базата, моля, кажете? Ай, гаш. Ай, че сега ще почна да умирам. Ако няма храна, взимайте ми двамата бързо. Почвам да умирам. Моля ти кажи, има ли храна някъде? Дебели такива. Някой да пусне нещо е. Не, заешки крагове. Абе, пусни! Откъде само да ги намерим тези бандаж? Не знам. Ще се видим на ден 8. И както вижте хора, днес е вече ден 8. И сега съберем малко дърва, защото отново имаме няколко подобрения. Сега събираме за workbench. Да, ми трябва пак храна. Да, аз всеки момент ще умра, защото пак нямам храна. Не, храна. О, ес. Мерси. Чакай, хубай. Изчакайте до леглото. Да, и там. Хубай, ето един саплинг и другото е дърво. Добре, и вече почвам да ям каквото сте направили тук, защото наистина съм много гладен. Аре, една рибка изяждам и 2 месеце. Ще кажа една тайна, не бягайте и така няма да взима от това. Аз знам, ама трябва. Всички сапинги почвам да правя стена. Великата, че тези стена правя. Коце, знаеш ли, че моите такива работи? Тъй, сега. Още ли събереме за workbench? Да. Чай бе нещо. Вече имаме достатъчно дърва за workbench, трябва ни само 6 метал. На следващата сутрин само метал търсим. Не, аз когато търсим метал, докато Тос. Сега ще отива за риба. Трябва да ни взе два сапинги. 3. Тоест 3 дървета отсечем. Ние направихме стена от това, бе. Да, това е идеята. Хем да имаме много дървета, хем една стена. Какво вика да не хабим, пък ми използват... Няма лагера. Какво викате да не хабим метали, въпреки че ми използвате рафчето, нали? Нека гледам, нищо не на напалата ич. При мен има мега много дървета, ще ми трябват. Повярвайте. Идвайте.
ти е къста, бе? Елате, нацепих около 5-6 дървета. Ден 9, повече от половината готови вече от миналия път. Какво? Ден 10? Опа, ден 10? Нещо скипна май. Да, айде ще нападам. Ако намерите оръжие, веднага ми го дайте. Такова. По възможност код се просто лутвай, окей? Просто лутвай, код намериш. Ако намерите пистолет, веднага го дайте. И храна не е за да взимаш, но ако намериш някакъв чест, взимай. Защото сега като се пребераш и изглюкам бая храна, защото мен съм на под половината и после като се пребераш съм буквално почти на нула. Пак. Добре, взимай го. Еми пак хубаво, намерих патрони, ама. Дай. Какво ги направих? Не знам какво, просто ми изчезнаха пред лицето. И сега не знам къде има патрони. Нищо, тук намерих до това още едни патрони. Ай, тези вече ще ги взема. Нищо. Този път поне взех други патрони. Опа, още метал. Как ги пазят тези като сърцето си? Търсим само оръжие и храна. Другото го оставете. Оръжие и храна. Намирам само патрони, но не успях да намеря такова. И аз така. Сега ако намерим един пистолет, ще ме бая. Тук запалям поля. Чай малко и се умирам, чакай да оставя едното метал. Моля, ето ви метал. И какво бях имал в този чест? Чай. Ето ти патрони. Всички глутете се заходи вътре. Вътре всички. Къде? Патрони. Скипвам. Спешно ми трябва храна, ма ужасно спешно. Пригответе се. Те ще са с арбалети. Мерси. Опа, хванат. Оттам само мога настрелят още. Убий го, коце внимай. Коце, отдръпни се, умираш. О не, то умре, сега ще умре. Шет. Намерих 5 пълнителя с автомат. Ела тук е. Къде сте? Те си последният мира. Това не се меши, докато не е убит. Да. Трябва да убиеш стрелеца. Трябва да убия всички други. Минима. Аре, убима. Ай сега дай. Трябва да ми рефлешнеш. Да, бе. Ти си рефлешнеш. Аз съм на много малко, просто да рискуваме да таковаме, или? Този е вътре. Базата е. Стрелеца е най-важно да убие и... Да, стрелеца е най-важно. Че пък и... Че съм на малко. На много малко съм, ари поне ден 11, пак е добре, ама...
Къде е то умрял? Стрелят сега огъня. Просто да рискуваме да скачам към стрелец, така ли? Но другото, той някак ти скочи и сега ще убие. Нали имаш копия? Дигни с копия. Доч. Право, давай. Чак, умирам. Скачай. Умирам. Научи се, че това стреля бавно. Ма не, другия ми идваше. Аз не знам как съм жив. Сега май няма да... Ако намериш бандажка, се стояш. Всяко няма ли другия, бе? Търси пистолет. Пистолет търси. Само с арбалета остава. Да, fire has gone out. Не ме интересува. Аз съм буквално на един удар, код намеря. Скрап няма да вземам. Вземам ако имам пистолет или нещо друго. Сега Не взимай да бъде какво? пак изляза ми нещо тъпо на екрана в момента и не виждам дали нещо ме гони. Че и вие не мога ми кажете дали нещо идва, защото знаете. Те не е достатъчно стъп, че да мини през капаните. Не. Офа, стига скрап ли е, пак получи го. Ей, дай нещо. О, не, изнадам. Дет съм. Дължнах всичко. Тук има много огромен чест и има шанс да има нещо много хубаво. Ей, то с магони, мама, аз съм на един удар. Един да ма снайпне, аз съм дед. И сега минавам през извънземните, човек. Къде е големия чест? Отвори го. Ма не ми даваше. Като съм с... Как ти да отвориш чест, бе? Като съм с копия, нормално ли е? Това ще да умре, ако бяха отворили. Като съм с копия, нормално ли да не мога да го отворя? Да. Хо-хо. Между другото, ако траповете бяха отворени, то още ще умре. А така. Само да знаете, че аз в момента буквално съм почти умрял. Не мога да спринтирам. Вълк магони. И аз съм на... Да убиеш той, защото ще умреш. Не умря. Да, 100% умирам. Не си убиваш това с сървали. Абе не мога, то с магони пък не мога да спринтирам и съм на един удар, пак отделно искам да отворя чест. Единственият начин, ако отворя чест, има бандажки, успя да ревайвна Сашо преди да умря. Не, и сега ми взема само един живот и аз умирам. Между другото става нощ и ще умреш и ти. Знам, дай поне... Чакай, ако има бандушки, брат, бандушки. Всеки една ще подгони, защото няма огън. Аз съм на много малко, аз съм на една милиминка живот, съм на една милиминка глад. Така че само малко... Аз умирам. И кома догони и аз не знам. Старвин. Ще прави още на игра и е станал много дълго. В принцип мисля да... Опитаме още една. Хай това епизод ще е един час. Play with the same team, I see. Значи, Пак, започвам да... ден 12... Ден 12 не е толкова зле. Добре справихме, ама... Не справях сега, защо ми дава само патрони, защото предния път се оплакал, като се взе пистолет, се оплакал, че ми дава само едни и същи неща, сега ми дава само патрони. Let's go for be alive. Значи, тренът ни около 10 да работа. Всъщност чак може да лъжа. 16. Готово. Добре, тук почваме да спинрънваме. И ще се видим на ден 3. Трети ден. Кой пише някакви команди? Все това място да го превземем.
Кога ми изхъбиш двете дървове? Искате ли тук това да е хода и това? Да, може. Аз мисля да слагам още толчове и да го разширя до тук. Не имам пред, например, и това тук да е вратата и оттам тук Да. вече. Да, всъщност не. Тук е мястото, където ще видим Мирван, а ходеше и там пред траповете. Как? Това храна. Добре, браво. Аз ще да го отвъм и вземи метал. Значи, в принцип, ако мога да сложа стена и тук до торча. Не. Що? Да, ще видиш. Помни ли се? Бай, той и аз. Хоч котото сготви. О, аз спра нашия домакин. Че вкусно месо. Айде да ходи да ловиш риба. Слушайте. Не, слушайте. Идвайте, ще ни нападат утре. Трябва ни 5 дърво и едно метал. Искаш дърво? Ето дърво. Добре, още 2 дърво. Значи ходи за метал. Искате палци, това да не го изяде. Метал. За какво събираш толкова зло? За крокпот. Да. Готово, вече имаме 10 метал. И 2 дърво само. Аз ще го взема тук. Тук като че ли бях изоставила една. Взех дървото. Пак съм погрей. Shit, motherfucker. Как магони? Айде, дъхай се, май. Гледай сега как жде. Ела е. Събирайте боротинки, такива неща. Видите, говори сложно. Така. Тук сега имаме кухня. Убийте го. Трябва месо от вълк. Аз ще убия риба. Добре. На мен трябва вълк. Вълк. Ще ни нападат. Това е хубаво. Да, брат, аз искам да ловя риба, то ми да такова вентилатор. Не, вентилатор си вентилатор. Да, цяло като крак. Гостя манджа, елате да хапи. Това е една риба. Добре, следващата манджа кой иска да попробва моята супа? Ще... Да, е толкова. Похтете супи. Убивайте вълци. Аз в момента да пробвам да убия един, обаче...
Така, Пичка, някой, който е мега гладен, да дойде да хапне супче. Убивайте гълци и ми давайте поправки. Трябва ми супче и стек. Ехо. чухме, чухме. Трябва ми 3 стека. Някой има ли дето е много гладен? В принцип аз мога. Хора на коло, намерих коло. Добре, браво. Вземи си супла в инвентара и я яш. Те пак не вървам. Вземи я, бе. Иха, каква е тази супа, бе. Много манери. Имаш ли стек и хабли нещата, имаш ли стек? Имаш стек, давай. Бързо. Имаш стек. Идеално. Сега ли ще надходя? Барт, ще имаме само един бердрап. Чакай. Оп, за малко да го настъпи. Настъпи. Колко много ли си гладен? Вече не, малко хапна. Който е мега много гладен. Да оставам ли стини? Не. Сега ще предвид. Ако някой е мега много гладен, да яде чупа. Някой ми трябва да убие вълците. Те тук подправки, де съм ги отделил, да не ги пипат. Миро, ако искаш, можеш да правиш стените. Искаш, кажи къде ги слага, кажи къде. Къде ги слагам? Чакай, но... Толкова да те използвам. Остри... метал. Просто кажи. Или искаш първо да го увеличим и тогава? Да. Добре. Тогава и тук и слагам. Добре, отивам за метал, аз не. Получих револвер с патрони. Колко 6, окей. Добре, пак имам нещо. Метал искам. Аз винаги навсякъде намерям метал, пък като всякът ми трябва да намерям. Аз в това груп намерих кола. Кой кола? Да, кола. Бой, тук ще има баскетболни игрище, бе. Аз не знам за вас, но тук има баскетболно игрище. И на баскетболното игрище има някаква топка, торч, пари, тако винтоверчето да ти дава 2 болчета, взимам го, заедно с стотинки и кола. Топката мога ли го изпълням за нещо? Да, мога да я взема. Ще играем баскетбол вкъщи. Трябва да го пиваме, вълци, яко вълци. Патрона за револвер. Някой... За какво е топ? Да ги остави. Чей! Вой, аз мога...
Тази топка верно става да игра баскетбол, Джон. Ям тупа, защото съм много гладен. Мане, взимам. Никой не казва. И отивам тук ма чест. Сега какво ще получа в честа? Трябва ли ви още скрап или? Да, трябва. Взимай. Мане, но тук има. Окей, имам и броня, аз съм стакнат човек. Щупих честа. Аз съм наистина стакнат. Добре. Аз ще се жертвам. Кой ви трябва, кой ви трябва? Не мога да бягам. Чай, че трябва яме, аз нямам никаква храна. Ето тук ма една, ама. Това е това броня, бе. Chest plate, Minecraft. Ние сме в Майнкрафт. Нося бърбо. Нося бърбо. Карай го вътре. Не ми казвай, че това ще бие дейнич. Това ще бие дейнич. Ще говоря. Защо там, бе? Сляп ли си, бе? Ми къде? Човек, тук са 50 са, бе. И голяма работа, ще изобиколим. Хапи да ръбо. Може просто да направиш и така. Може да направиш просто и така. Нещо, което да включвам. Не мога да се махна. Някой ще слага ли нещо? Така, кой сега играем баскет? Не. Ой, къде е това съпе? Да, Подавам. Джордан де Майкъл де Джордан. искате ли да ходим за детето? Ами хора... Много гадно върви в момента. Аз умрях от глад. Нищо, че изпапах 3 паржоли и въпреки това нещо не се хилвах. Не знам какво става. Сашо не ми вдига, той има шанси да не е в играта вече. Останало? Не знам, изядох 3 паржоли и изведнъж... Да. Останащо спряхме да говорим. Не знам, просто защото баща ми в стават. Тъй, Снимаме ли? служи ма поне в таковата. Гледай как иска да му сложи в огъня. Снимаме ли? Да, снимаме. Еми аз леснах. Що? Защото се помислих, че рескаме всички, защото телефона е спрял. И ко че е спрял човек? Мислих се, че всички рескаме. Дай сега сме без Сашо и аз и котото трябва да пробваме да оживим. Коце, какво правиш? Ако ще правиш нещо прави, този го няма вече. Аз ще папам. Имаше едно нещо пред теб и ти в него се блъсна. Бързо, ако ще правиш нещо бързо. Има ли те ще го чуваш? Отивай търси някакви бандажки, че сам няма да оживи скоро. Ма поне да беше ма сложил в... знаеш. Ще видим на ден 10, дето едва ли ще оживеем. Не вярвам. Очаквайте край на видеото.
както виждате какво стана. Аз лежа на земята. То как гледаш се е наел. Ей то, след го соча. Оу! Ай, умряхме. А не бе, аз съм жив. Абе не съм жив. И това ще е края на това видео. Надявам се да ви е харесало. Чайте до тя в лобито. Да, да се очаквам тук. За ауто. Нека видим котото. Котото, като гледам, той ще направи поне неговото постижение да направи рекорд. Ладно, тук, ладно, че няма хора. Коца, скачай да бъде. Коцако, къде си бе? Той има и почна още една игра. Не, той има и левна. Ей, В ловито. Качваме. тука. Ето. Ела тук е ела. И ако ви хареса това видео с мен, Дидо, т.е. Сашо и Лев Коко. Ако ви е харесало това видео, следете ме за канала, ще има още такива, най-вече на 99 нощи. Ще снимам може би най-често. Следващото видео едва ли ще е 99 нощи, но очаквайте последващото също да бъде на 99 нощи. И такова. Пишете в коментарите, сега ще ги пусна. Пишете в коментарите колко пъти в това изречение съм казал 99 нощи. И довиждане от мен и от Лев Коко и Сашката. Айде, чао. Айде, Слушайте лайк бутона, бе. чухте го и ще се видим в следващото видео. Дай да изиграем едно хора да се вали. Ти си хора. Пис!